И здравейте хора, днес ще играем с моя приятел на OneBlock. Ако знаете този мод в Minecraft, ама ще го играем в Roblox. Хайде, Гари, идва. Тук съм и те, тук съм. Джойна ли ма? Да, джойнал съм те. Ти къде си? Момите, ето ме. Ти си променил скина. Лапка, тук. И извинете, че от толкова много време не съм правил видео. Влезнах при тебе. Добре. И сега започваме след 5. Летни бързо, летни. Трябваше да лепнеш от той. Аз съм леснал. То лепна? Не от играта, от лобито. И сега започваме. И сега ще пробвам да отидем на някой остров. Тук е още малко за парички. Дай да ступим, може да е запад. Добре, ти ако искат правя, аз още малко, поне още малко. И сега ще строим до този там остров. Чакай малко. Може да не изчакай. Сега. Да, знам. Добре. Сега. Тук има там. Тук острова има. Ние ще трябва да се гледим. Не знам. Какво ми? Хора, аз сега събирам 1000, за да отида и до това там далечния, най-далечния. Сега мисля, че оттам ще има най-много.
Аз вече имам 1000. Аз станах точно с $1. Мите, кажи го пак. Мите, минимум 50 лайка. Мите, я кажи пак, че не те чуха. Хора, напишете в коментарите в коя друга игра искате да играем в Roblox. Да, съберете 50 лайка и ще има поне 10 и ще има втора част на Ламблок. Втора част на Ламблок и правим го. Аз само събирам пари. Мите, помогни ми, че не ми стигнаха блоковете. Да знаеш, че има зомбите и ще трябва да ги бием. Добре, давай. Не, дай през деня, дай през деня. Добре. Наша. Вече е ден. Вече. Ама то така се хабиме храната. Знам, като в 99 дена в гората. Да. Имаме видео с Мите на 99 дена в гората, гледайте. За малко рападна. Стопро, като убиеме зомбите, те ще падне храна от нея. Идваш ли? Да, взех 16 блока. Айде, че храната ми е на малко. Моята станала нищо. Храна. Ма защо тичаш? Не знам. Напишете в коментарите, ще може да се справим с тези зомби. Давай, слагай. А те що не дават храна, бе? От златен чест. Не с меча, Мите, не с меча. Бра! Бандаж.
Аз умирам от глад. Аз умирам от глад. Не мога ми, аз умирам от глад. Аз умирам от глад. Аз умрях. Май това ще ни оцеляване. Да. Мите, отиди в кемпа, там има едно нещо и там с бандажа може да ме ревайвнеш. Не с меча, бе. С златната ти кирка, с златната. Ама ти чуй. Ама бързо ще ме ревайвнеш. Е това. О, жив съм. О, храната ми е на макс. Ау, пусто! Аз имам храна! Ние сме били много объркани. Мите, не е натам. Не сме тапачи. Да знаеш, аз ще заплювам честа. Ама ти имаш вече златно такова.
Ама ти можеш да си я купиш. Ние може да отидем на следващата локация. Не, Мите, ние сме 6-ти ден. Не, 4-ти. 6-ти. Да. То пада. Аз имам 5 ябълка. Дай ми добра, аз имам супер малко. Аз дори нямам храна. Ще дам 2. Аз имам малко желязна кюбка. Има 2 ябълки в... Да, имам само малко. Мите, виж, имаме такова да си купуваме неща. Ети малко и месо. Аз не искам, аз събирам 5 стъжи. Мите, не взимай нещата просто. Като събереме много, тогава ги взимай. Имам само една единствена ябълка.
Когато се съберат много материали, тогава ги има. Даже и на раудите на ги. Ей са, цепиме това емералд, взимай всичко, взимай всичко. Мале, 1500. Ей сега. Не, какво направи бе? Да. Хора, сега още малко. Аз не мога. Убия. Не яш месото. Не яш месото. Виж, остави го ето тук. Остави го ето тук. Хора, след малко ще остана сам. Да, и сега след малко ще откараме ето е там остров да го рейднем. Аз си купувам такова. Аз направих точно 60 блока. Аз имам 70. На къде отиваме? Брум, защо
Не, 10-тия. При мен е 8. Не се говорим, при мен е 8. Има меч и... Колко месота си? Айде. Само да не се респаунва. Тази овица. О, мечка! Вълк! Има още вълк! Аз имам диамантен щит. Ето. Аз имам и метките на напредъчка. И на мен е метки, ама да, на мен ми изчезва. Ето ми го! Той е в инвентара ми, аз съм двама. Джама. Аз съм... Ние почти всички острови сме рейднали. Да, имам много 500. Не, още един, двама. Знаеш какво? Аз направо от тук се... Не, аз станах. Аз имам метки, така че няма какво стане. Нали знаеш, че аз имам метки? А то ще стане ли с метки? А? То ще стане ли с метки? Най-вероятно. Да, ще стане. Стана. О! Нещата са ми там, ама материалите не са ми там. Там е затворен инвентар. Само ще трябва ям, брат. Трябва ям. Бая горе. Аз си регенерирам. Аз не знам как от телефона. И не умрях нито веднъж. Това е световен рекорд. Аз не мисля така. Напишете, мите на тази игра световен рекорд ли е направил, че не е умрял нито един път за 11 дена. За 11, не, по принцип е 11. Така по принцип 11. Път при мен пише 9.
Тук съм. Имам златна спирка. Имам златна спирка, бро. И сега ще отидем да рейднем на другия остров. Ма аз имам само 10 такова. И Къде си? Ама, м, умрях. Хора, аз умрях. Но нищо, аз ще ревайвам. Виктор Зайо, бахи. Рик Зайо, плейка. Задай се не държат нещо. Или бандаж. Оп. Ревайваш ли те? Не ме ревайва. Без да искам. Без да искам. И сега ми те трябва да умре. То трябва да спираме видеото. Добре. Чао, хора. До следващото видео. Не можеш, не можеш. Чао, хора. До следващото видео.